Всички като ме гледате, аз съм Хозер и мисля да започна да снимам клипчета на Майнкрафт. Първият ми клип ще е тук в Toolegit на KitPDP-то. Просто проверях за хакери. И реших да ги заснема. Сега да видим. 4 випа са тук малко. Дано ви хареса това, което снимам аз. И дано тези диаманти не решат точно ме да убива, че 1 кил. Имат там 148 левела, това значи. Колко ли много килове имат. Този там ще е проблем, който ще го проверим. Не, то са ко... Не, то мъж се остави, не знам. Фак, лиш. Мри. Как му почне изведнъж? Ето така. После искам да ви споделя. Не знам, дали той ще ми отговори сега. Значи няма да иска да споделя. Слизаме пак. Аре, каква е тази супичка, бе? И слизам да мачкам. Да го мачкам това. О, брат. Как ще ме победиш? Два батъла, бе? Най-накрая. Това само кажа, че съм хак, ще му кажа да споделя, ли? Това си каза името. Чакай. Аз се дам на някой да ме... Вау. Кронос PvP е там. Се опитам да се скача при него, да напиша спаун. Въпреки че сега мога, но ще е малко тъпо. Тук долу в PvP да пиша спаун. Тук да става меленце, се присъединим. Само това диамантен да не ми скача. Какви води. Кой да смачкаме, той ще го смачкам. За да ви докажа, че той е хакер. Моето момче. Дори. Преместих си даже малко Майнкрафта. Така. Добре. Даже съм си го големил, не съм си го преместил. Бати. Ти какво? И ти си засне, тъй че не трябваше да си оставаш това включено. Така че GG. Също и заснет. Опа. Пусне този. Ще се опитам да избягам. Не. Как ме фрасна тук по-далече ви? Ще го пробвам това. Как се обръщаш за 2 секунди, бе, брат? Какво е това работа? Чакай. Ще го видим. Майко. Не си хак. Ама след 2 дънки не да направя.
Ще го изчакам малко, му си искам меча. Стигам. Ние като минаваме пред него ще му щупиме. Тус, не ли? Бате, вие двама, доноси. Аз даже вече не им запомних имената, бе. Добре. Така, доноси. Така, двама казваме, че заснят. Нали, като първи клип заснемаме доста, а сега трима, да кажем. Да, трима съм, няма повече. Да, едно последното PvP мога да слушам епизода, защото все пак за първи ми не искам да... Кажете, това поправи само едното PvP 20 часа. Не му да тетно. Сега видиме. Скок. О, ще пробвам го се боря. И типа почва друг бей. Охо! И Кронос. Добре. Кронос PvP, ето защо се казва Кронос PvP, защото явно PvP има PvP хак. Добре. Аз за по-дълен мотив да отивам на спална. Даже тук ще има един зад нас, ама няма проблем. Така. Да закрием малко. Това е всичко от мен, надявам се какво ви е харесало. Дайте там няколко лайка за още. Абонати може да... Абонати може. Нали, ако не искате да се абонирате, не се абонирайте, не ви задължавам. И чао! Забравих да кажа. Айпито ще го има в описанието. Айде, чао!